И здравейте хора, аз съм Марто и днес ще цъкаме The Binding of Isaac. Към New Run и ще играем с Азазел, защото ми се играе с него. Към... Малко ще намаля това и мисля да спра музиката, защото много ми болчи слушалките. А това дава Fatal Protection. Добре. Гадното е, че сме много бавни и нямаме никакъв червен хелт. О, червено вън. Фак. Добре, какво става? Така, и това е телепорт, мисля, да. Ще го взема, нека да седи. Добре. Опа! Бая бърз. И играта не е купена. То дали е кракната или купена, аз не виждам много голяма разлика. Боса е монстро. Фак. Аз не го оцелих. Опа. О, това дава хъпъп. Да. Към второ ниво. О, паяци. Добре, че тия поне не ме бият, ама спамват други паяци, които ме бият. О, това е боса МВ. Ого. Фак, пак ме удариха. Така. О, това е демидж ъп плюс хъп ъп. И сме окървавени. Всъщност ще спра звука, ще пусна музичката. Синьо сърце, супер. Това мисля, че е перлата на мама, която ми даваше Protection, но няма да я взимам. О, Лари Джуниор. Много лесен бос, поне за мен. Рейнджъп. И сделката с дявола е да взема главата, която ще ми дава майче още оферти с дявола, ма не я искам. И да продължаваме напред. Тия гърмят. Фак. Дабъл кил. Оп.
О, тия скелетъни са много бързи и гадни. О, цяла стая с тях и те измряха. О, фак. Умряха и те. Но първо ще отида да видя къде е айтем рума. Чакай се телепортна. Супер, телепортна ни до него. Телепорта или това? Честно казано ще остана с телепорта. Не, всъщност ще го взема, защото това каменява всичко в стаята. Без мен. Какви са тия паяци, бе? Стоманени. Сега боса е Чъп, аз мисля, че ще е Пип. То на място ще ме нокаутира. Дали мога го спра? О, супер! Сутиена на майката върши много добра работа. О, сделка с ангела. И хъп. Това е Trinity Shield. You feel guarded. Това шилд мисля, че е доста здрав. Дай синьо сърце. Синьо сърце. Ей, синьо сърце. Няма друго да търсим, така че ще продължаваме. О, фак, за малко. Бомба и 2 сини сърца, добро. Как ме удари? Аз мисля, че той ще ме предпази. О, чакайте. Бум. Бум. Не, един остана жив. Ей, 2 бомби. Ого! Много паяци. Така. Той е бая здрав. О, дай на ми сърце. Те спамват още паяци, а това спамва също още паяци, така че е направо супер. Добре, че поне тия не ме бият. О, фак. Рибешка глава, не знам какво прави. It stinky. Предпочитам Fetal Protection. Добре, то щит ни предпази от удара. Играта е много забавна, ама според мен е малко трудна. То ще го гръмна. Не, чакай. Ключ. Трябва ми ключ. Фак муха. Ключ. Ей, още един ключ. Стива още една муха. В остана 100 бримстон. Мани не ми трябва. О, 3 парички. Сърце и то не ми трябва. Това ще го гръмна, то ще го гръмна и това ще го гръмна. Не, нямам по... не имам. О, супер, сърце. И това става едно.
ще го гръмна. Още пари. И си върнах и бомбата. Опа, без да искам. Не трябваше да го правя, но добре. О, това е хубав айтем. БФФ. ББФ. И тая бомба заседна и няма как... не има как да ги взема, аз какво говоря. И... I found pills. Еми да отиваме при боса, който е Гърди. Опа! Гърди не ни удари, мухата ни удари. Бум! Айде да умри, бе. Опа! Ей, умря. What's all this? Mom's contact. Tears down. Tears down. I for pills. И tears up. Т.е. tears ни е еднакъв спреди. Добре, да продължаваме. Една секунда. От тук трябва да си използваме супер, това ще ни го върне и отново имаме готови бикини. От сега тия ще станат напаяци на скелети, но то няма да стане. И ключове, и то бая. Ой, може да отключа Кейн, ако взема още пари. Бомба. Същите. О, браво муха. Това не знам какво прави, затова не мисля да го взимам. И вот... Kills heals. I'll kill here. Ще влезна в шопа. Един допълнителен тринкет. И ще донейтна в машината малко money. There's options. И машината я бъгнахме. Към... И да влизаме при боса, който е The Gate. Бам. О, фак. Фак. Леле, се ще умраме. Не. Не знам защо се... това е хубаво. Вау.
О, Ultimate Grand Press. Money, money! О, също и сърца. Отишли сме в Item Room, видяхме шупа, така че да скачаме и сме при майката вече. Така. Това ще го взема. You feel stronger. Как си изхабих ключа? Нищо, сега ще го взема. Имаме бикини. О, гърди. Не, гърди. О, фак. Така. Нека такова това. О, бомби. Много бомби. Да убием тия дебелаци. Ой, още един ключ. О, той е бял. Аз бия ли му демидж изобщо? Да, бия му. Бяло сърце. Влизаме. О, статсъп. Значи... Добре. О, парички. Още един ключ. Ако ви харесва, ще направя поредица, но сега снимаме така рандом. И синьо сърце, хапче, телепюс, супер. Трябва да се връщам отново. Увеличиха ни хелта. Опа! Сега въпросът е как ще минем. Отведнъж. Yes. Ох, как ми скочи. Бомба. Дяволче. Нека влезна в шопа. О, това е хубав айтем. 1+1 free chair. Това, доколкото знам, вече ще ми дава по 2 пари, 2 бомби и 2 ключ. Ето майката. О, фак. Лъкъп. Ето, имаме двойни. Да видим на бос ръша. Ето, айтем е хубав. Ма не искам да се бия с всички босове заради него. Така че няма да взимам нищо. Да продължаваме надолу. О! Вече имаме доста... О, бат трип. Опа. Не. Добре, двойни ключове. О, но. О. Добре, тук някакъв късмет имам. Не ме удариха нито един път. А това около е много гадно, както и тия са много гадни, защото са много бързи. Фак!
Охо! Я забавете малко. И вече сме пак на full health. Повърти. Опа, нещо бъгнаха контролите. Добре, оправих се. Опа! Тази стая май ще бъде бая трудна. Оп! Доста са. Опа, не го ли убих? Фак. Добре, 2 сърца. Нека си седа тука. Не, че ще мога ги изям да яма. Ба. Добре. Опа! Още 2 ключа. О, още 2 сърца. Супер. Какво е това? Дали мога го гръмна? Не. Не. Ого! Ще го изчекам да дойде тук. Това е телепилс. То няма айтем рум, аз не знам за какво обикалям. О, това ще е 2 боса. Мистер Фред. Не, един бос. Опа! Тя мисля, че ще са бая гадни, ако не ги избием. Всички се забавете. Моля ви се, господин Фред. Ей, убихме го. О, хъп-ъп. Ей! Фури. И вече има и Магдалена. Майка ми наху в стаята. Направо супер. И това шопа ли е? Не. О, 10 стотинки. 10 стотинки. Ето и тя. И сега сме на последното ниво. Надявам се да не умра като някой глупак, защото аз особено на последното ниво умирам най-много и особено от тия очи, където са при сърцето на майката. Ей, не мога да пробие. Тук има ръце. Да. 1, 2, 3, 4. О, не видях лайното. Още ключове. И още пари. Може и да отключим и Кейн. Не. Явно не може. Мамс Хърт.
Трябва да се забавим. И на очите нищо и не им става. Какво става, братче? И убихме я! Вратнахме играта. Надявам се да ви е харесало, абонирайте се, дайте положителен вот. Т.е. дайте лайк и чао! Историята е най-важна. Айде. Няма излизане. О! Това е Идън! Аз съм Джизъс! Ей! Unlockнахме Идън! И чао!